И здравейте на всички! В този канал занимавам се с хидрографика, ако все още някой не е разбрал. С всякакви неща по принцип се занимавам, свързани с коли, бусове и така нататък. Козметични забележки и така нататък. Ето сега тук ви представям един бус, който съм си закупил. Естествено с цел работа, не е с цел просто да му оправя някакви забележки. Бусът е Fiat Ducato 97 година. В доста окаяно състояние, ако трябва да бъда честен. Няма да ви лъжа. Буквално има страшно много забележки. Вътре като цяло има някакви, примерно тази на седалката, която не знам дали ще отстранявам, по-скоро не. Тук виждате колко забележки има отново. Като цяло интересно ми е да се занимавам по-скоро вътре с него. Не знам още какво точно ще правим, обаче със сигурност искам да има видеа и за този канал. Сега ще ви го покажа и отвън, да може да видите абсолютно всички забележки. Извинявам се за звука, но човек, това е положението. Сега зима е, има сняг, виждате за какво става въпрос. Сега ще ви покажа буса малко по-отдалеко, да си добиете някаква представа за какво иде реч. Това е буса, забележките са повече от видими. Да почнем от тези тук, които са по-леките. Цялата дължина до отпреде си изгнил, което е напълно нормално за този бус. Ето тук виждате бронята, леко откачена. Това тук не е точно на мястото си. Със сигурност ще го оправим и него. Лед паро да има естествено, задължително. Ето и тази страна също с забележки. Почти цялата дължина отново. Ето там е натиснат, то се вижда просто забележките. Ето тук има забележки. Сега ще ви покажа и другите забележки, които има. Ето го и отзад. Ето тук има забележка. Тук има забележка. Стопа, уникална забележка. Стопа е счупен. Тук е имало надпис, но вече го няма. Както виждате, изпаднал е някъде. Ето тук виждате боята. Тук трябва да има, освен тая дупка изгнило, трябва да има една броня, която се хваща ето за това и ето за това. Това ще е най-вероятно първото нещо, поне едно от първите неща, които ще оправим, да се сложа тая металната броня за всеки случай, случайно ако стане някой инцидент, да съм подготвен. Стопа не мисля да го правим за сега. Все пак пичове, буса е 97 година, както казах, с уникално много забележки. Затова не мисля да правя някакви такива ръжди и така нататък. Също правя и това естествено, но просто за сега мисля, че няма смисъл в този бус да се инвестира толкова много, защото наистина се струва скъпичко да се оправят тези неща, особено когато става въпрос за цял бус. Ето вътре вижда се целия с вата. Сега ще ви го покажа и отвътре, където най-вероятно скоро ще направим някои от първите поправки. Буса работят, абсолютно всички врати се отварят, колкото изненадани да сте от този факт. Ето там горе също има място. Ето как са му страните, ето там виждате къде е забележката, която не е толкова фрапантна, ама ще е добре да се поправи. Като цяло подър, виждате, е в добро състояние. Тук са нещата, защото се занимаваме с други работи, пичове, и не съм го разтварил. И поради тая причина има и доста работи в него, които не са нужни. Ето тук огледалото си. Забележки. Абе, има си забележки, но пак казвам, канала е именно за това. Купуваме такива неща и се опитваме колкото се може да направим нещо по тях. Пак казвам, занимавам се с хидрографика. Главно. Другите неща са ми просто хоби. Правя си нещата колкото на мен да ми харесват. Не съм професионалист. Така че, ако ви кефят такива видеа, пичове, и искате да правим някакви промени по буса, може да давате някакви идеи какво да правим. Като за начало аз мисля да добавя още едни тон колони, защото той има само ето тук. И не се чуват особено добре. Мисля да му добавя допълнителни.
Естествено, ако ви кефят тези неща, ще снимам целият процес. Ако ви кефят видеята, може да ударите по един палец. И така, пичове, ще се видим в следващият епизод.